Спектакъла тази вечер дизайнер Алия Милушева представи уникалните авторски тоалети на модна къща Астела Ателие. Луксозните официални рокли на модната марка носят усещането за ефирна романтика и елегантна нежност, съчетани с изключително внимание към детайла и прецизност на изпълнението. Високото качество на италианските платове, изработени по поръчка за модната къща, съчетани с изящната френска дантела и украсени с камъни сваровски, потапят всяка дама във вълшебната атмосфера на висшата мода. Астела Ателие е официален дизайнер на националния конкурс Мис България, както и на Ивет Фешън Топ Моделс и супермодел на България. Дизайнер Алия Милушева бе избрана за жена на годината 2006 в категорията мода. Sogno all'orizzonte manca le parole. Io sì lo so che sei con me, tu mia luna, tu sei qui con me. Mio sole, tu sei qui con me, con me, con me, con me. Time to say. You make,
Your voice is warm and tender, a love that I could not forsake, 'cause you're my lady. Dami i gospoda, dizajner Alia Miloucheva. Господа, уважаеми гости, моля за вашите аплодисменти за всички участници в ревю спектакъла, защото те бяха страхотни. Пренесоха ни в света на модното и красивото и създадоха наистина един истински спектакъл. Аз ви благодаря за това, че бяхте толкова милосърдни и щедри тази вечер. Уважаеми дами и господа, надявам се, че тази вечер за вас беше незабравима. Благодаря ви още веднъж, желая ви успешна 2008, дано тя да е по-добра за всички нас.